такъв кеф. Ама не вика, аз съм си показал прещи так и само така, брат. Ски, брат. Ай, не ми е много, бе. Накъде сме, брат? А? Накъде сме? На десна е само, няма да ми че спирам. Не го ли видя асфалта, спирам, но... Не мога да спра така, да изкачим я некъде такова. Ей, горе. Там би трябва да така. Свали си хубаво. Това ще трябва обаче да се внимава, знаеш. А? Да. Трябва да покажа да стигна по-добре, ще. Все когато ще се... Значи тук да гледам с поръчки, гледам тук от мен. Ей, високо гледам. Само ги се види. Високо и върху. Това е шоят глава. Я тях да ходам да дълъг. Ама не, много е далеч. Не си локала за това. Виж ли къде съм, това е гарва. Много е голям. Не мога да е. Виж гарва, чисто черна. Да. Какъв е лъска, глед. Да.